Мястото ми не е в клетка. Аз съм кралското корги. Бях подарен на кралицата от принц Филип. Въпреки, че не винаги имах изрядни обноски на корги, определено бях любимецът на кралицата. О, Рекси! Какво пухкаво коремче! Ужасни обноски! О, да! Толкова съм популярен, че нейно величество слагали камина чаши, кълъфи, бълта, шапки, чатъри, четки за туалетна. Много впечатляващо! Ако си този, за когото се представяш, как се озова тук? Реших да избягам. Може да имаш късмет, но на повечето от нас тук ни харесва. Той е мъртъв! Бъдете готови за... Кралско корги. Скоро по кината.